беше една прекрасна златна есен. А и дъжд заваля. После дойде и зимата. А фасадата на нашия дом губеше красивата си визия ден след ден. Това може да се предотврати. Как? При загряване телата увеличават многократно своя обем във всички посоки. Коефициентът алфа за линейни разширения на полистирена е от 3 до 7 пъти по-голям, отколкото този на металите. Затова, ако жиците на далекопроводите бяха от полистирен, през лятото те биха стигнали чак до земята. Линейните разширения пораждат напрежение най-вече в ъглите на топлоизолационните плочи. Разширението няма накъде да бъде компенсирано поради плътното им прилепване и те се притискат една до друга, като постепенно се издуват навън, когато температурите са високи, или хлътват навътре при ниски температури. Издуването през лятото е ясно изразено с вълнообразен релеф и се нарича ефект на възглавницата. Дефектът по фасадата предразполага към натрупване на прах и микроорганизми по стената и така с течение на времето той става още по-видим. Поради това въздействие фасадата се състарява много по-бързо, компрометира се и нейната функционалност. Специалистите на Риофикс създадоха единствената порода си топлоизолационна плоча EPS Relax с фабрични прорези от 1,5 мм. Плочата е с по-голяма компактна повърхност благодарение на фабричния релеф върху страната на залепване. Иновативна топлоизолационна система Riofix Relax с 20 години гаранция. Топлоизолирай и релаксирай!